създаде небето, земята? Кой създаде горите, полята? Кой твори без умора да го хваща? И ветровете, кой ги изпраща? Кой ни дава сили да работим? Кой те съди като супер готин? Кой те гледа когато си сам? Кой може да те направи за срам? Кой е той? Кой е той? Кой може да изпрати порой? Кой всяко нещо може да го вкара под строй? Кой е той? Кажи ми кой е той? Нима не се сещаш? Нима се подвеждаш, земята поглеждаш? Тая песен, тя е за урок. Силата и славата е на Бог. И до днес някои стоят като пред гатанка, не загряват, що така? Слава на Създателя, който дава с другите да деля. И до днес някои стоят като пред гатанка, не загряват, що така? Слава на Създателя, който дава с другите да деля. Кой създаде сърцето и костите? Кой ви държи щом постите? Кой зададе на слънцето и луната да светят за всички сестри и братя? Кой те надъхва да вървиш? Кой ти вдъхва сила да твориш? Кой те носи докато спиш? Кой ти казва и тая сутрин виж?